Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа една интересна идея, която може би доста от вас знаят и прилагат, но за други може пък да е нещо ново, което да им е от полза. А именно ще си приготвим един бърз боб, който предварително е стерилизиран в буркани. Дали ще си го направите домашен стерилизиран или ще си го купите от магазина, това вече си е ваш избор, но самата запръшка става изключително бързо, след което добавяте вече стерилизираният боб и след 20 минутки някъде имате ястие на масата, вместо да варите 2-3 часа боба или пък както в клипчето ми с боба в гърнено открито, дори 5 часа може да отиде. Така че за студенти или къмпингари, предполагам, че тази рецепта може да е от полза. Останете с мен до края на видеото, за да видите и крайният резултат. Както виждате, тук са си стандартните продукти за боба, едно морковче, което обелвам. Имам една червена чушка, от която ще използвам само половината, една малка глава лук, една-две скелитки чесън. Знам, че не всеки обича да добавя чесън в боба, но повярвайте ми, ако пробвате, най-вероятно ще ви хареса. Поне при мен беше така. Предимството на използването на вече консервиран готов боб е, че по някой път, ако искате да си направите малка доза, примерно 2-3 порции, ако живеете сам и сте студент, да кажем, не си заслужава да варите 2-3 часа стандартен боб за толкова малко количество. Също така понякога има и моменти, когато просто не сме имали време да си изготвим през деня, прибираме се късно вечер, гладни сме като кучета и е много лесно просто да отворим един буркан с консервиран боб и да си направим една запръшка. След 15-20 минути вече ще имаме ядене готово на масата. Нарязвам всички зеленчуци на финни купченца. Първо, че така се сготвят равномерно, т.е. всички парченца за едно и също време, и второ, че става много по-бързо, отколкото ако ги нарежете на едро. Между другото, ако имате глава целина или пък корени от магдановс, сложете в боба, ще видите как променя вкуса, но според мен бавя така много приятна нотка. Слагам и една-две скелитки чесън, които просто с ножа сплесквам и прерязвам малко по-наситно. На котлона слагам тенджерка и я включвам на умерен огън да загрява. Вътре добавям 2-3 супени лъжици мазнина, тъй като тук директно правим запръшката. Изсипвам и зеленчуците, за да могат да се задушават. Докато лукът омеква, морковите и чушката ще си пуснат много приятно от цвета. Добавям и една-две щипки сол. Тук бобът ни вече е сварен, така че солта няма да му попречи, а и до някъде това със солта може би е мит, че боба ловира по-бавно с нея. Зеленчуците вече се запържват, а за по-мързеливите от вас, хората дори са измислили готов боб сварен заедно с зеленчуците. Тоест трябва да направите само запръшката от червен пипер, брашно и който обича да си добавя и домат, може да добавите малко доматено пюре или пък консерва от домат. В случая аз обаче ще използвам обикновен стерилизиран боб на фирма Arte Plevens, чиято подкрепа се реализира и това видео, за което им благодаря. Зеленчуците вече се запържиха около 5-6 минутки, започнали са леко да поумекват. Така че към тях добавям една лъжица доматено пюре. Който не обича да има домати в боба, може просто да го пропусне. Тук добавям и червен пипер, както и малко брашно, тъй като аз харесвам боба като яхния, доста по-гъстичък. Който иска да му е като чорбичка, може да пропусне брашното. Разбърквам, оставям да се запържи за 30 на секунди и изсипвам боба. Доливам и малко топла вода и разбърквам, оставям за 10 на 15 минутки хубаво да поври. През това време ще се премахне суровият вкус на брашното. Разбира се, може да използвате и препечено брашно. Сега е момента да добавим и малко джоджан.
който стривам. Разбира се, ако разполагате с пресен, може да използвате и пресен, а може и комбинация от двата, защото имат така малко по-различен аромат един на друг и много приятно ще се допълнят. Бобчето покъкри 10 на 15 минутки заедно и с джорджана. Вече ароматът, който придоби, наистина е изключително хубав. Опитах го, добавих още малко сол, както и нещо, което пропуснах преди малко да ви кажа. Аз го харесвам и доста така пикантен, така че сложих и малко лют пипер. Сега вече е готов за сервиране. Между другото, ако го правите като мен така доста гъст, хвърляте му по едно око и го бъркайте, за да не ви загори, тъй като имаме все пак брашно. Имаме и домат, който също има така свойството да загаря. От един буркан такъв стерилизиран боб излизат горе-долу 3, даже бих казал 4 нормални порцийки. Не прекалено големи, не и прекалено малки. Надявам се, че видеото ще ви бъде от полза, приятели, и ако решите да си приготвите този бърз боб, ще ви допадне, ще ви хареса толкова колкото и на мен. Между другото, в каналът ми има още две рецепти за приготвяне на зрял боб. Едната си е традиционна варена котлона, а другата е боб в гарне, приготвен в гората върху жар. Ще оставя линкове за тях долу в описанието под това видео. Може да ги погледнете и според времето, с което разполагате, да си харесате вашата рецепта. Искам да благодаря отново и на фирма Арте за това, че подпомогна реализирането на това клипче. И преди да ви кажа чао, искам само да ви напомня, че във Facebook и Instagram също имам страници, те са готвени за начинаещи, както и тук. Там комуникацията става доста по-лесно, може да ми пишете на лично съобщение, да ме тагвате и да споделяте снимки на рецептите си. Благодаря ви, че бяхте с мен, очаквам ви отново следващия път. Чао!